Ако ще празнуваш Хелоуин, моля, изгледай до край. Докато маскирани невинни дечица обикалят за бомбони по къщите, сатанисти принасят жертвоприношения на бездомници за дявола. Хелоуин не е просто бомбони. То е прикритие за проливане на човешка кръв за Сатана. Миналата година, седмица преди Хелоуин, само в Ню Йорк са изчезнали безследно десетки бездомници по улиците. Хора са виждали нерегистрирани микробуси и странни хора, предлагащи подслони храна на бездомниците, и след това ги откарвали, връзвали и жертвали точно на Хелоуин. Но има история, на която попаднах преди около година, за един швейцарски банкер, сатанист, и идвало неговия ред да убие невинен човек. И затова е отишъл при един журналист и е разказал всичко какво се е случвало и че не очаква да е жив след седмица. 3 дни по-късно е намерен в едно блато, мъртъв. Не празнувайте този зъл ден. Хора, звучи страшно, но е истина. Хелоуин е прикритие за жертвоприношение. До всички хора, не обличайте децата си с демонични костюми и доволни да правите партита, след като в същия момент някой пролива невинна кръв за Сатана.